Купуват каубойски шапки, много каубойски шапки, много разперени панталони и много остри яки подуши кожени са те. И палта си взимате, и палта си взимате, те си взимате. Всичките хора на света са каубой. Всичките хора на света са каубой. Имат яки шапки, много заяки. Сега ще ви покажа. Само да паузата, ще видите какво ще ви стане след малко. Всичките хора са каубой. Всичките хора са каубой, те са каубой. Всичките хора са каубой. Всичките хора са каубой. Те са каубой, те са каубой. Като тази шапка, аз имам каубойска шапка. Аз имам каубойска шапка. Покрите се от яд. Всичките хора на света имат шапки като моите и са каубой. Всички хора на света имат супер яки шапки, защото могат да си ги купят. Те са много евтини. От Дензела са 3 лева. От Дензела са 3 лева. Но тази шапка е от 2016. Четвърти месец. Всичките хора и са каубой, каквито и да са, имат и те са каубой. Каубой са хората, каубой. Това е песента за днес. Абонете се на къде и това ще го пратя по Viber. И да знаете, че песента се казва Всички хора на света са каубой. Това е си песен се казва така. И тази песен е абонирана на 18 четвърти месец. Това е днес. Това е за днес. Ще ви пратя и друга песен. Не знам. Ще ви пратя друга песен с тя не знам колко планети има. Ще чуете песента на следващото клипче. Ето ми пеперце. Ето аз казвам. Тоест Линда го изяде. Беше на едно със сърце, но Линда го изяде. Паднете се кликли и пипчетено с китарата ми естествено, с какво друго. Ча!